Здравейте, казвам се Милен Цветанов и съм технически експерт семена в Синджента за Североизточна България. Представям ви сорта Фаладо, ранен сорт, който формира невисоки растения. Ранните сортове са за предпочитане в този регион, тъй като до голяма степен успяват да избегнат неблагоприятното влияние на суховеите през юли месец. Тези суховеи лимитират в достатъчно голяма степен добива, така че с Фаладо вие запазвате добива си на максимално ниво. Освен това, растенията са по-ниски, което позволява допълнително натоварване при по-интензивни години с по-високи торови норми за постигане на още по-високи резултати. Фаладо брати силно, братята са изравнени и много равностойни, което е отличен показател за високия добивен потенциал, който съдържа сорта. Има отличен толеранс на основните икономически важни болести, в това число и фузариум покоса, и добър толеранс на засушаване и температурен стрес. Това е така, тъй като сорта притежава добре изразен восъчен налеп, който обуславя добрия толеранс на засушаване и температурен стрес, както и отличния здравен профил на растенията. Фаладо притежава отличен баланс между висока добивност и добри качествени показатели. Като качествени показатели, масата на 1000 семена е от 35 до 45 грама при Фаладо. Протеина се движи от 12,5% до 13,5% и ЧХС-то като хлебопекарни качества е от 65% до 80% при Фаладо. Така че тук имаме една уникално добра комбинация от висок добив, от стабилност в представяне и добри качествени показатели.